Юди Деневски Прайме Георги Георгиев дошъл Второ зимско заселване за лововете 19 Георги Дьошев от Вардар направи трансфер от първа във втора македонска футболска лига. Дошев в изминалите две полусезони има два настъпа за Вардар, има настъпа на 23 настъпа в първата македонска лига, постигна един гол и исто така настъпва и за младата репрезентация на Македония. Георги Дьочев 2022-2023 има един настъп за Вардар, 0 гола, 0 асистенции, 0 жури, черни картона, 0 2023-2024 15 настъпа, 1 гол, 0 асистенции, 3 жълта картона и 0 черни картона. 2024-2025 има 7 настъпа, 0 голове, 0 асистенции, 0 жълти, 0 жълт картон, 0 черни картона. 2022 приятелски меч има 2 настъпа, 0 голове, 0 асистенции, 0 жълти, 0 черни картона. След 2024-2023 2 настъпа, 0 голове, 0 асистенции, 0 жълти, 0 черни картона. 2023 във Вардар, Георги Дьочев прави своят трансфер.